като първи рунд. Това е международна среща или аз ще превеждам. Венци змията, така наречената кобра, е на ринга. Венци змията. Анаконда. Международна среща. Международна. И шотландския лъв. Шотландския боец. Скотланд, Лая. Почвай, давай. Колко може да издържите, айде. Давай, че свърши лентата, свърши. Докато единия падне. Свърши лентата. По-сериозна игра. Show him what I show him. Венци не скатай, давай. Венци е стара хиена, гледай какво прави. Стара змия той. Венци анакондата, айде. Айде, се ослушвай. Айде, време, давай. Се ослушвай. Айде, че гимнастика трябва. Така. Венци още една минута имаш. Давай. Така, събуди ли се? Будиш го. Венци ще го пратя на Джована това клипче. Айде, си се ослушал. Давай, покажи на шотландците какво може. Така. Давай, преклещи го. Така. Виж му, като бягаш по тебе са. Айде, ще ли се смеят в махлата на манганите, бе? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, време. Айде, елате пред камерата. Кажи нещо за двубоя. За как беше международната среща. Много съм доволен, че си. И ни.